Формата обществен форум или училищен форум представлява, както казах, дискусия по различни заинтересовани страни, които сядат, всяка заинтересована страна сяда на отделна маса, като първо трябва да постигне консенсус вътре в групата си, а след това търсим консенсус между всички заинтересовани страни. И това е изключително важно, особено когато говорим за демокрация, за ученическо участие, младежко участие, всякакъв вид участие. По този начин ние гарантираме, че всеки глас ще бъде чут и че имаме равнопоставеност между всички заинтересовани страни. Разликата между обществения форум и тези дискусии и другите е точно това. Ние сме първо по групи, виждате, че сме се опитали да ви групираме. Това е масата на учителите, масата на учениците, масата на институциите, на общността, на всички тези външни, да ги наречем, институции, които ни помагат по някакъв начин на училището, и масата на родителите. И разликата между другите дискусии, че първо взимаме консенсус на нашата маса, само тук на вашата маса, нищо друго, и след това трябва да вземем общ консенсус между всички маси. Когато гласуваме е лесно, особено когато сме нечетен брой на масата, вдигаме ръка, виждаме кой кое е мнозинството и печелим. Този, който е с така мнението с повече хора, които сте гласували за. Консенсусът е малко по-различен. Тук не искаме гласуване, а тук искаме вие да постигнете консенсус на масата. Какво значи това? Общо разбирателство на всички. Всеки от масата да каже, да, това решение е мое. Виждате, наистина тук сме хората, може би, от които наистина зависи това училище да стане още, както казах, по-качествено и с повече задоволеност от страна на учениците. Изключително ми е приятно да присъствам на този форум, защото е много важно да можем да чуваме гласа на младите хора. И радващо тук е, че този форум събира както младите хора, така и много институции, така че пожелавам успех на форума. И наистина поздравявам на този форум, защото наистина виждаме родители, ученици и учители на едно място, към което се стремим от доста време и трябва да става по-често. Това е прекрасна инициатива. Днес в професионалната гимназия по механо-електротехника Ловеч направихме първият обществен форум, училищен форум, на който дискутирахме какво искаме да се случи през новата учебна година, кои са проблемните области, които искаме да решим и какви са пък нашите силни страни, които ще ни помогнат да преодолеем проблемите. Хубаво би било да има летни скаутски лагери, които може да са лагери, нали? Просто и повече производствена практика. С моите хора от масата решихме, че един от проблемите, които това училище има, са по-малките междучасия спрямо другите училища. Другото, върху което трябва да се работи, това е, отбелязва го и госпожа Ганчева, повече практически дейности. Тоест, не трупане само на теоретични знания, а повече практика. Обръщаме се тук и към бизнеса. Когато се реализира, когато се прави предложения за държавния план прием, ние очакваме повече предложения от бизнеса. Ели тук ми помогна, ако постигнем консенсус, да имаме 3 области, върху които да работим, като знаем, че всичко това тук в зелени поета може да ни помогне. За това го правихме за обращение с зелените листчета, да видим какви са силните ни страни, какво вече съществува в училище и може да се използва, за да работим по тези области, които не ни харесват чак толкова много. И предлагаме с Ели, заедно ги обобщихме да бъдат 3. Първо е да се повиши мотивацията на учениците, за посещение на училище, за учебен процес, За включеност, за активност, да, в общата мотивация. Второто, като бездозник, аз все пак си мисля, че по-скоро е организация на средата. Това беше, спомням се, тук е кабинетната система. Така. И третата област да бъде повишаване на физическата активност, спорт, движение и така нататък. Всичко свързано с спорта и движението. Имаме ли съгласие? Можем ли да постигнем консенсус за тези 3 области? Супер! Това е едно от най-важните решения, които взехме с този форум. Имаме вече 3 области, в които
да участват и учениците, за да решаваме тези проблеми в мотивацията, организирането на пространството в училище и повишаване на физическата активност. Смятам, че времето, в което живеем в момента, е много трудно за децата. И те много страдат от това и някакси трябва да им подадем ръка. Всеки ден се сблъсквам с стотици ученици, тъй като аз съм тук единствен учител по физическо възпитание и спорт в училището. Имаме близо 200 ученици, познавам всички до един. Има много лични истории, които ми споделят на мен, неща, които не искат да споделят вкъщи. Остават след часовете доста дълго време, дори когато нямаме учебни часове. Те искат подкрепа, искат действия, не само да говорим, искат наистина да направим нещо за тях. И го усещам. Когато дойде такова дете при мен, аз смятам, че нашата роля нашата работа не е само да дойдем, да си свършим работното време, да се тръгнем. Ние имаме една мисия, учителите специално. Тук в тази част включвам всички педагогически специалисти, не само учителите. И ролята ни е определяща за това тези деца да станат големи, зрели хора, които да са част от нашето общество, да не са изолирани, да бъдат чути, да се почувстват значими и призивам и към всички възрастни да им помагаме. Комуникацията е много важно нещо и когато се съберем всички на такъв форум и постигнем един консенсус, това, което също беше в основата днес, да чуем другото мнение, да чуем обратната страна, защото ние не винаги, учителите специално, можем да знаем какво мислят родителите и учениците. Това място, този форум е точно за това. Всеки да изкаже без притеснение това, което мисли и което ще е добре за всички ни. Днешно събитие показва, че има различия по въпросът с обратна връзка ученици, родители и учители. Това е нещо хубаво, защото поне аз не съм чувал в други училища да се прави цялото това нещо и е показателно, че нашето училище почва да се развива в сферата на обратната връзка между преподаватели, родители и децата. Моето послание към учителите, не само на това училище, както и учители, директори и на детски градини дори, трябва да се работи по темата за младежко и гражданско участие и детско участие, защото няма как да имаме активни граждани без да сме подготвили децата и младежите за този процес. И си мисля, че чрез такива дейности, чрез такива проекти ние можем да го направим по-успешно.